Suddenly, I'm in love with the shape of... То не си знае текста. Ара бе, майна, какво направи? Починам да си взема кафе. Кафе се пие преди да си измиеш зъбите, а не 10 минути преди интервюто ни за работа. Хайде по-бързо. Фак, знам, че забравих нещо. А сега ли се сети за хигиената си, бе, майна? Прав си, ще взема дъвка. Това е златната възможност за нас, бе, майна. Тук в Филипето няма нужда да ходим в София, няма нужда да ходим в чужбина. Ей, простак! Извинявай. Ли, къде караш? Ако искаш, мога да си ядеш номера. Добре, прав си, айде да ходим. Айде да ходим преди да пуснем още някой. Видя ли? За малко да иззема номера. Това е адреса, майна. Напиши го в Google, защото не знам къде е. Знаеш, че никой не ползва майна вече. Това е мъртъв израз. Как така, бе? Майничката си е харабия. Лем, никой не ползва харабия вече. Може би хората и не използват думи, за да контактуват. Използват мимики и жестове. Ръцете на волана, моля. Чиляо, Чичо Мишо. 10 години мой старши ще му учи как младите хора контактуват. Кой наричаш Чичо, бе? Нямам бръчки. Все пак съм милениал. Милениал? Ти си Generation X! Ами ако майничката е мъртъв израз, мога да съживиме. Да й направим един ренесанс. Майнасанс! Ренесанс, майнасанс, майнатаун, на. Чакай, че според тази синята точка, сякаш Google не знае къде сме. Google не знае къде сме? Google знае всичко, Чичо Мишо. Дай да видя. Виж, майна. Братле, ти току-що блъсна Стефчо автографа. Братле, питай го дали е добре. Не, ти го питай. Една молба. Един автограф ще може ли? Добре ли си, бе, майна? Не сте казал вече майна, бе, келеш. Май трябваше да му дадем някакви пари. Майната му. Този подпис един ден ще е безценен. Сериозно мислиш, че хората ще абонират за това? Надявам се.